че да кажа, че в дървай. Ти бяга там за вратата, където ти да. Колев с гръб към вратата, много добре успя да си поеме топката. Отлична комбинация на Крумовград, Октай Юсеин. Продължи към Александър Колев, той ще може да стреля в крайна сметка, прави го! И 1-0. Голът е на Даниел Милянович, ако не се лъжа. Вратаря без никакви проблеми буксира. Подаването е за Живко Атанасов. Малко странно, един от най-високите се озова на фланга, но намери точно на Васил Панайотов. Ще има ли удар? Атанасов с акробатично изпълнение. Мазир Сула, шанс за Черно море! Топката е във вратата! 1-0 за моряците. Даниел Димов открива резултата в 39-та минута. Ето за това Даниел Димов е на терена. Ето за това той е с капитанската лента. Центриране в наказателно поле. Топката е във вратата на Черно море. Евандро центрира. Нито един футболист на моряците не игра с топката, която влезе във вратата на Иван Югеров. Може би случайно. Но пак този гол трябва да тежи на сметката на цялата защита на моряците. Те са обградили за момент Георги Давидов. Още веднъж. Не успя като че ли нито един футболист да играе с топката. Точно така. Евандро я центрира. Алфа Конте дали бе в засада и пречеше по-скоро. Това е трактовката на тази ситуация. Сега Георги Давидов ще обясни какво се случва. И тук, разбира се, дали футболиста на Локомотив Пловдив не е покрит от най-далечния играч на Черно море. Дали това не бе Виктор Попов? Трудно. Сега от статична ситуация. Вкара и на Крумовград. Той за успеха с 4-0. Така че трети гол на сметката на бразилеца. Локомотив Пловдив обаче отново атакува. Шанс за Джовани, който получава в наказателно поле. Пак Евандро! 2-1! Тотален шок за моряците в края на първата част. Черно море се намира в много-много сериозен нокдаун в края на първото полувреме. Още веднъж тримата футболисти в отбрана за Черно море просто изоставиха Евандро, който още веднъж праща топката във вратата на Иван Дюгеров. Скупчиха се на едно място моряците. Оставиха Живко Атанасов срещу Джовани. Евандро пък бе сам самичък. Фронтално срещу вратата. Черно море иска да създаде поне една чиста голова възможност пред Динко Хоркаш в последните минути. Тешера, центриране. Живко Атанасов с глава. 2-2! Какъв мач на тича! Живко Атанасов праща топката в мрежата на Динко Хоркаш. Дори и вратаря на Локомотив Пловдив, който прави чудеса от началото на сезона, нямаше отговор на това центриране. Дори за Черно море днес двамата ветерани, никаква засада, абсолютно забравен от Ангел Ласков бе Живко Атанасов, който стана въпрос, че в последните минути играе като нападател и се включва във всеки един удобен момент. По-различно избраха четата на Любослав Пенев. Ето го сега центрирането и то се получи и това е гол. 1-0 в полза на Хебър. Страхотно центриране на Пенев право на главата на Георги Николов, който пък с безпощаден удар с глава открива резултата на Хебър. Ето още веднъж. Тук късо разиграха топката. И след това Николас Пенев с перфектно центриране. Там просто няма как защитата на Етър да остави най-добрият футболист в нападение на Хебър съвсем. Дори в вратарското.
Общо центриране. Удар с глава и ето го попадението. 1-1. Много бърз отговор на домакините. Ивайло Димитров бележи. Минутата е 12-та. Етър с първото си по-опасно положение пред вратата на гостите от Хелър. Успява да възстанови равенството. Па на Етър Велико Търново. Много добро центриране. Тук трябва да отличим Илкер Будинов, който прати остра топка. А там и Ивайло Димитров бе най-внимателен. Извиси се над отбраната в бяло. И успява да прави. Той комбинира с Димо Бакалов и отново Георги Ангелов. Георги Ангелов и за пореден път притеснен от Георгия Ников. Този път добър пас. Илкер Будинов праща топката в наказателното поле. Удар и 2-1 в полза на Етър. Шахредин Бухолда бележи в тази 34-та минута. Ето как от нищото домакините стигнаха с два паса. Пас, който буквално разсече защитата на гостите. Ето тук. А след това е Икер Будинов. Върна топката перфектно на точката за изпълнение на 11 метров наказателен удар. А там френския халф на домакините нямаше как да сбърка. Тук имаме условия за по-бързо нападение от страна на Хебър. Пенев, подкрепен е от Роберт Мазан. Именно към словакът е подаването. Центриране на Роберт Мазан. 2-2. Георги Николов не прощава при тези ситуации. Отново сериозна грешка в отбраната на Етари. Георги Николов бележи второто си попадение в този двубой. Роберт Мазан на страхотно подаване. Намери Георги Николов, който нямаше как да сбърка и показва страхотна успеваемост деветката на Хебър. А пък всичко започна от грешката на Валери. Единственият дефанзивен полузащитник. Пред него действат Ангел Бастунов и Карл Сухене. Отляво на нападението вече ще наблюдаваме Атанас Камов, а отясно Николас Пенев. Атаката води вече споменатият Георги Николов, който се отчете с две попадения и жълт картон в началото на второто по време. Сега пасът е към Роберт Мазан. Той успя да владее. Центриране на Роберт Мазан и още един гол във вратата на Етър. Резултатът вече е 3-2, а Николас Пенев е в прегръдките на своите съотборници. Втори път в двобоя стигат до преднина в резултата. Ето хубавия пас към Роберт Мазан. Той пък намери Пенев в наказателното поле. А крилото на гостите с едно докосване, без да се замисля. Много технично отиграване на Николас Пенев. И прави резултата 3-2 в полза на Хебър. Попаденията продължава да пада. И тук само неточния пас на Николас Пенев не позволи на тази атака на Хебър да завърши. Поне с удар към вратата. Сега още едно центриране. Топката е в краката на Бастунов и той я праща за четвърти път в мрежата на Етър. Шансове на Мартин Величков. Ето още веднъж тук Карл Сухене се справи с трима играчи на Етър. А след това топката достигна до Ангел Бастунов, който нямаше как да сбърка от тази ситуация. Много напомня това по Транскабов. Тим Михайлов, който решава да центрира, намери Роберт Мазан там. Удар на Роберт Мазан и пети гол във вратата на Етър. Какво се случва с отбраната на домакините? Не е обезпокояван. Роберт Мазан успя да овладее тази топка и след това да я прати. Краев в борба с Джонатан Линцет успя да опази притежанието на топката. Андриан Краев, Асими Фадига сега. Междувременно Уелтън в наказателното поле на ЦСКА, изпитвайки болка. Изстрел сега на Роналдо! Топката във вратата! Левски повежда! 43-та минута! Роналдо е героя за сините! А Левски удря по амбициите на своя съперник в края на тази първа част! Твърде елементарно отбраната на ЦСКА допусна тук сините да разиграват необезпокоявано Цунами. Вижте само колко пространство получи Цунами, за да центрира, за да избере точния момент, в който да пласира своето подаване. И не на последно място тук, отскока на Роналдо от място.
нещо, което допълнително говори за лошата подредба и работа на червените в защита. Нямаше много сила в това изпълнение и удара на глава с глава на седмицата на Левски, само че той беше изключително точен. Антуан Баруан, станата неподготвена защита на ЦСКА 1948 в тази ситуация. Антуан Баруан успя да изненада противниковите футболисти, само че опитът му беше блокиран. Нещо по-различно от Ботев, що се отнесе до изпълнението на статичното положение в началото на втората част, което може да окачи. Това подаване на Амос Юга в никакъв случай не трябваше да представлява проблеми с Пламен Андреев и Кристиан Димитров. Двамата обаче се вкараха в проблемите. Очевидно с не до там добра комуникация помежду си. Разбира се, тук би следвало да бъде отчетена и отличната работа на стойчивите действия до последно на Джонатан Линдсен, който изобщо не действа прибързано, след като топката на първо време не беше удобна за отиграване с левия крак. Той показа здрави нерви, за да видим и кинжален завършващ изстрел с десния, който елиминира съпротивата и на Кристиан Димитров, и на Хосе Кордоба. Е това дерби в своя вихър. Гол в края на полувремето за Роналдо Илевски, гол на старта на втората част на ЦСКА и Джонатан Линдсен. Равенството отново царува тук на националния стадион, а това е матч, който може във всеки един момент. В част от тях се стига и до нарушения. Русев. Хубаво подаване на Георги Русев. Този път изстрела на Ивайло Чочев е точен. А ЦСКА 1948 излиза напред в резултата. Още един момент, в който Ивайло Чочев е изпуснат. И тук вече нямаше грешка от капитана на ЦСКА 1948. Гол номер 4 за него. Страхотно придвижване от Ивайло Чочев. Нито Джеймс Етоа, нито Антонио Перера успяха да реагират. Близо 90 минути защитата на канаръчната не може да намери начин, по който да се справя с центриране. Абу. Много чисто лизане от Клод Гонсалвеш. Напредва Гонсалвеш. Паса е в ляво за Рикс. Следе крак. Остре топка от Рикс. Спас Делев. 1-0 за Лудогорец. 6-та минута. Спас Делев бележи с глава. За сега няма маркирана засада и Спас Делев празнува попадението. И говорим за нарушение. Първо гледаме за засада. Никакъв шанс да има такава и на Рик, и на Спас Делев. Марио Кирев беше във вратата, когато игра с топката, така че нямаше как да отрази удара на Спас Делев при подобно позициониране. Но много хубав пас от Рик Джонатан с по-слабия му ляв крак. За Рик, лоша концентрация от Рик Джонатан. Пютровски. Кайло Видал е свободен, ще достигне до паса на Пютровски. Също Вентислав Бенгюзов, центриране. Яко Петровски с глава, 2-0 за Лудогорец. Седмо попадение за Петровски от началото на сезона, трето в ФБет Лига. И слушате от поредни двубой, в които Петровски не се разписва, е прекратена. Абсолютно свободен беше Яко Петровски. Четирима от Лудогорец в наказателното поле. Аюп Абу в нито един момент не ориентира така тялото си, че да види къде е Яко Петровски. Фигурираше в наказателното поле. Аюп Абу, а Яко Петровски чакаше, дочака, получи и реализира своя шанс. Чисти отнета топка от Рик. Авантаж за сега. Дали ще има картон, ще разберем след малко. Кайл Видал очаква подаване. Получава го Кайл Видал. Копната топка 4-0. Прекрасно изпълнение на Кайл Видал. И много-много хубав паса на Рик Джонатан, който в нито един момент не се отказа от тази атака. Няколко пъти футболисти на Пирин се опитаха да го фаулират. Почти беше паднал Рик. Остана на крака. Надигра Бенгюзов. После с великолепна визия.